на Гошо, на брат Гошо, за дякона, който той приветствал, той казал това, което е пред Бога за своята леля. И всичко това го правим за Господ Исус Христос. Халелуя. Има една сестра специална, може би пред очите на Господа. Вие сте чули сестра Веска много пъти, но нека да позволим от любовта на Бога да пее една песен, сестра Веска. Тя няма да стане от място, ще пее сестрата, ще даде микрофона, защо желае да хвали Бога с тази песен и да благославя сестра Минка с тази песен. Нека Бог да й благослови. Тя ще каже каква е песента и нашите синтезатори ще свирят. Заповядай, сестра. Той те кани. Господи, дай Исусе.